И той изведнъж вика, аз ще ти еба майката, ще те убия, буклук, е такива, няколко пъти го каза, това ще ти еба майката, и като му ударим по главата първо. И после с краката, обаче аз се обърнах. Нещо да я знам, и се знаеш, че ти инстинкт се обръщаш, така да не се ударам. Да, знаеш, че, така. И той с краката си тук и тук, обаче тук съм да има. Не знам с кома на тези скраки, но как точно не знам. Сигурно мога да ме на тези скъжат много тази. И аз... Забавих на Галин. Не, аз стоя пред саме. Забавих се, Галин вика, това ме бие тук. Казвам, и Галин дойде. И каза полиция. Питах го, вика, що е, той излъжи, че не е удрал. Обаче свидетелите са видели не ударите, а са видели това, дето ми казва, аз ще ти ема майката, ще те убиеш, ще ми живея такива, нали? Той те го чух и те ще го следят това, това между мъж и жена. Те пазитваха така. Те така изгледаха наши хора, за късмет до хора. Късмет, че поне това са чули хора. И аз там отидех директно от полицията. Полицията взех горе при Вълчев, да се лезе, като е възраст. При него това му прегледа, написа ми, ще виж ми ти. Така, че е подписал по-то. Написал го така, каквото. Така, какво аз викам, няма да лъжиш, няма ни ще попишеш, каквото си е. Днес да го докарваме там, нали? И след това, оттам долу в полицията, поставях вече, няма ни мълба, то така е редно, като сигнал, нали? И вече той, те са ги викали, не знам какво нататък. И ми копия от това деца ми написа, за случай какъв е в действителност. Без да има, не е нещо, да е честно да се залезал, даже аз никой не съм бил. Абсурд, това е тежно, защото е друг. Той да прави нещо, той не е виновен, виновен за други. Бълов е дошъл след мен, аз вече съм в полицията, за вчерен брек съм в това. Той е дошъл и е казал там нещо на план, лоса пълня, как мога да правиш такива. Такова нещо ми казал кметът, аз не съм бил там вече. Но ме ма вика той и те месец за куп ти ме избира, така че това това. Нали? И с него отидехме на Плеве. Там на Никосечна Катава Никола, дето са пак от Девенци, там са то, после на Вестник. Казаха, че това е правилно да направим. Къде го спокоя? Нали? А, така и... Една... Абе, не! Не, то... Не, аз съм очеквал, че аз отбираш и ако сега се заяждаме друго, не да се го дразна и той да му отдаде. И значи това е много гадно, да дразиш един човек, да му играеш по нервите и той да... А той явно има някаква друга причина. Може би има друга причина, защото всека се чухаме с късмета. Може би ще му отдръжат тези пари, които ги дават. Не знам каква причина.